вечер. Аз не съм се готвил специално за темата, разбира се. То достатъчно е човек цял ден да стои пред компютъра да чете кой излиза и да коментира. Аз ви благодаря за вниманието. Както е подредено, да почнем с гърмежите. Вижте, ако човек погледне програмата за управление на правителството на Бойко Борисов, която беше приета през есента на 2009 година, ще трябва да се види, че първа точка, сега ще цитирам по памет, ще перефразирам, защото не си спомням точно как беше, не го носи текста, но първата точка в правителствената програма на Бойко Борисов беше справяне с корупцията на тройната коалиция, организираната престъпност и така нататък. Първа точка. Тотален провал претърпяха в това отношение управляващите, защото, както се вижда, не са се справили с организираната престъпност, защото организираната престъпност стреля пред съдебната палата посред бял ден. Не са се справили по никакъв начин с корупцията, защото оценките отвън, не случайно казвам, оценките отвън от Европейския съюз и от международни неправителствени организации, които се занимават с наблюдението на тази сфера, категорично казват, че в България корупцията е на власт. Сега няма да коментираме какви са оценките вътре, защото тези, които блюдолистите и лъскателите на управляващите, разбира се, че от 9-та вода ще докарат, за да обяснят как са се справили с корупцията управляващи. Между другото, аз понякога се шегувам, макар че тази тема не е за шега. Разбира се, че според проправителствените кръгове в България Борисов се е справил с корупцията, защото корупцията са само тези далавери, в които управляващите не участват. Това е корупцията, а те участват във всички далавери и затова корупцията е на нула на практика. Но това е една отделна голяма тема за корупционните практики, които наследиха от тройната коалиция. На практика рекрутираха хората, които участваха в корупционните схеми на тройната коалиция, да работят за ГЕРБ. Това се случи. Тези, които отказаха, ги обявиха за организирана престъпност и на тяхно место пуснаха други. Ставаше въпрос за първата задача, която си бяха поставили управляващите начало с Бойко Борисов. Аз не знам, когато говорим за управляващите, дали трябва да говорим в множествено или в единствено число. Защото какви управляващи са? Те, каквото каже Бойко, това става. Крайна сметка. Но тук вече е въпросът. Какви са причините да е неспособен Бойко Борисов да се справи с организираната престъпност и с корупцията? И последните няколко седмици тук и дни причините почнаха да излизат на бял свят. Не може да очакваме един човек, който излиза от средите на организираната престъпност, да има смелостта да се изправи срещу съдружниците си. Не, че не е имало в световната история подобни случаи. Даже някои казват, абе, той за да се справи, някой трябва да може да познава средата. Само, че от всичко това, което излиза напоследък, става ясно, че Борисов просто неговата политическа звезда изгрява на небосклона на българския политически небосклон, благодарение на себеподобните му от организираната престъпност. Тоест, организираната престъпност през него имплантира един човек в политическите среди в България. Да се стигне до там, да могат да овладеят най-високия пост в изпълнителната власт на практика. Няма как да се справят с организираната престъпност, след като я обслужват тези хора, които заеха позициите във властта. Сега всеки човек има право да се променя. Имало е очакване и аз понякога съм си мислил дали Бойко Борисов няма да се промени. Или независимо от къде е тръгнал. Само, че всички факти за тези 3 години и половина и особено през последните седмици, всички факти говорят, че никакви намерения не е имал да се промени. Той просто в целия си този път в политиката се е занимавал с това да обслужва кръговете, които са го изтласкали на политическия небосклон.
Иначе за конкретните неща. Общо взето, напоследък обстановката в страната и особено в столицата много започнаха да приличат на оня период от време, в който Бойко Борисов беше главен секретар. Когато бяха извършени над 100, не си спомням колко бяха точно на брой, но над 100 поръчкови убийства, нито едно от тях не е разкрито. Тоест имаше разчистване на сметки между различните кланове в престъпния свят, а Бойко Борисов цъфваше на всяко едно происшествие да се снима и да си прави пиар. Общо взето изпълняваше някаква така роля на шофьора на катафалката, нали? Нещо такова. Но това работено от опитни пиари го правеше герой. Нали? Изграждаше му се образа на инже войвода. На този, който наистина е тръгнал като хайдутин, обаче след това е станал народен закрилник. Ама сега последните неща, които излизат, почнаха много сериозно да рушат образа на народния закрилник. И аз тук, понеже виждам Вале и съм сигурен, че по-голяма част от аудиторията се сеща, спомням си как завършва Йордан Йовков в неговото произведение Индже. Когато народният закрилник Индже се появява с своята чета в селото, всички му се радват, нали, защото е народен закрилник, но от някъде изкача Гърбовото, неговия син от Пауна, от красавицата Пауна, изкача от някъде Гърбовото, намерил една пушка и го гръмва. И вече умирайки Индже, след като е застрелян от сина си на практика, неговите гавази скачат да го убият Гърбовото и той казва: не му правете нищо. Много майки съм разплакал и моя ред дойде. Та и с този Индже нещо такова ще се случи. Сега, не е в прекия смисъл на думата, аз говоря за образите. Пази Боже! Тези, които го създадоха от средите на бившата комунистическа партия и репресивния апарат на тази партия, които го създадоха, които го бутаха, които се грижиха за него, сега от това, което се случва, можем да направим извода, че този човек вече не им е потребен или не желая да изпълнява всичко, което те искат от него, и затова решиха, че вече им е потребен и трябва да излиза от властта. Те имат вече други планове от тук нататък. Иначе тази стрелба тук пред съдебната палата по този Златко Беретата, това е изключително символен акт. Посред бял ден, в центъра на София, да стреляш срещу правосъдието на практика. Толкова демонстративно, толкова цинично това нещо се върши, което означава, че това при всички положения е организирано от подземния свят, няма кой друг да го направи. Защото е много професионално изпълнено, независимо от тук, чух разни оценки, ще направя анализи на тях. Но това означава, че подземния свят няма никакъв респект от властта. И това означава, че тази задача, която вербално си бяха поставили Борисов и управляващи, че се справя с организираната престъпност, е претърпяла пълен провал, защото на края на тяхното управление организираната престъпност стреля срещу храма на Темида без да я пука. Иначе е абсолютно професионално изпълнена тази история. Писаха: той този, дето стрелял, бил аматьор, защото не улучил Златко Беретата където трябва. На най-уязвимото място е улучен, защото беше публично известно, че Беретата винаги ходи с жилетка. И този изстрел фаталния е точно на два пръста под жилетката в слабините. Така че приказки, отделно това, опожаряването и така нататък. Това фокусира общественото внимание заради мястото на извършването, заради знаковата фигура от престъпния свят Беретата, а междувременно ежедневно ограбени банки, клонове на не знам си какво, заложни къщи, се крадат опожарявания, т.е. битовата престъпност, така наречена, се е развихрила от всякъде, а тя битовата престъпност винаги е под контрола на босовете на организираната престъпност, защото и се отчита.
И това развихрене на битовата престъпност показва, че тези, които поставят задачите на битовата престъпност, нямат никакъв респект и казват, айде, че е гладно времето. Сега, това, което е нали, другата част от целият този сериал, Буда, Дон и не знам си какво, преди малко ми разказах един вид, се обрях да се смея, но няма да ви разказвам вид, защото се снимат с камерата все пак. Звъни някой си по телефона и казва, дайте ми Далай Лама. И отсреща отговарят, ама къв Далай Лама, бе, тук е данс. И той вика, абе, не ме занимавайте, кажете, че се обажда Буда. Ясен ви е хумора. И вижте, народния гений веднага започва да тези неща, да ги иронизира. Тези документи, които започнаха да излизат, сега откъде излизат, можем да направим тук няколко предположения. Според мен най-вероятно са от Червената библиотека, разбира се. Но тук въпросът е в следното и ние настояваме за това. Искаме да знаем съдържанието на тази документация, дали е действителна, на какви факти и обстоятелства тя почива. Тези, които са го разработвали, които са опитвали да го вербоват, дали са го вербовали или не знаем, може и да разбереме в един момент, защото се оказва, че библиотеката тепърва ще се чете. Крайна сметка, когато тази дейност се осъществявала от въпросната оперативна служба, на какви факти и обстоятелства са почивали техните действия? И най-простото нещо, защото делата са две на този етап. Едното е агентурното дело Буда, а другото е делото за оперативна проверка на Бойко Борисов. Те са съвсем различни неща, но сега да ни занимавам с професионални детайли, които изискат много обяснения. И в двата случая основната причина за да се предприемат действията на тази служба по отношение на това лице е оценката, че той е част от средата на организираната престъпност. Искат да го вербоват, защото службата се занимава с това да събира информация за организираната престъпност и им трябва източник от тази среда. И това го пише в кратките документи. Второ, образували няколко месеца по-късно, открили му дело за оперативна проверка. И излезе днес или вчера, или кога излезе плана за това дело. И там изрично си пише. Трябва да установиме точно в коя среда на организираната престъпност, какви са му контактите с босовете на организираните престъпни групировки и така, и ако установим, че участва и той в престъпна дейност, да го реализираме, т.е. да го предадеме на съд. Или да го вербоваме. Или, на компроснова. Което се е практика по принцип на тоталитарните служби, а и не само на тях, разбира се. Така че някой казва, ама що сега? Ама защо тази информация не излезе преди 5 години? Защо не излезе? Между другото, ако вземем внимателно да се върнем назад в годините, 2001, 2002, 2005, не знам си коя, ще се види, че при всички тези години от различни среди, включително и от средите на нашата партия, много често е била заявявана информация за криминалното минало на този човек и за средите, от които той идва. Ама народа беше оглушал и не искаше да чуе. Сега тази информация става много по-чуваема, защото той се провали в управлението. Затова почна да става много по-чуваема тази информация. Сега аз ще си позволя, защото тук съм пред тази аудитория, да ви обърна внимание на редица детайли, които сочат, че този човек, става въпрос за Борисов, се умота като пиле в кълчище. И днес Иван Костов ми каза нещо изключително важно. Аз утре съм в BTV сутринта и ще го кажа това, защото е много точна оценката. Бойко Борисов започна да заприличва на Марковска, на Венета Марковска. Точно така. Извадиха срещу нея определени неща, тя почна да лъже,
След това се извадиха други и се омота толкова в лъжите си, че накрая се подаде оставката и отиде в пенсия. Той сега е в същото положение. Каза, че абе, те Костов и Атанасов са ме разработвали, защото аз пазах Тодор Живков и Симеон Цаков и искаха да знаят там така. Чакайте, 96-та година има публични доказателства във вестниците, че когато се появява Сакто Горос, той наистина 96-та година за първ път идва в България, спомняме се там на оня балкон при Софиянски, дето го извадиха. Както и да е, тогава при това му появяване, той е охраняван от фирмата Balkan Security, собственост на един Ралчев, Румен Ралчев, така, собственик, това, който там е масон или не знам. Тоест Бойко Борисов не го охранява тогава. И няма нищо общо с Саксо Горгоцки. Другото, което е Тодор Живков. Абе, къв Тодор Живков в 96-7 година? Той 98 година почина последните години. Ден през ден беше в правителствена болница. Беше в много тежко разклатено, нали, здравословно. Кой ще се занимава с Тодор Живков? Само, че Бойко ги разказва тези неща, ама като четем документите пише друго, нали? Контратероризъм. Къв контратероризъм? За къв тероризъм срещу Тодор Живков? Да, това е едно от нещата, в което се оплете. Или, опитвайки се да обяснява някакви неща, че едва ли не политически някой занимава с него. Отделно от това, 96-та декември, февруари месец 97-та, Костов е лидер на опозицията, почва да се стяга редиците да отива на избори. Моята скромна личност, аз не съм проверил точно, но някъде края на февруари месец бях назначен за секретар в вътрешно министерство, нали, при служебното правителство и дойдох от дълбоката провинция. Откъде да го знам кой е Бойко, аз му чух името много по-късно и така нататък. Така че това са опити, нали, за внушения. Но отиваме от тук нататък в другите противоречия, които изпадна. Агентурното му дело Буда е регистрирано на 24 декември 1996 година. И той казва, абе, те там на времето заради онази случка неприятна дете стана с Светелина, нали, зрива, който да беше на джипа, тази случка е кръстиха Буда, пък после го прехвърлят към мене. Само, че зрива на джипа на Цветелина е на 27 март 1997 година. Не може тези, които са регистрирали делото на 24 декември 1996 да са били пророци и да знаят, че 3 месеца ще гръмнат джипа на Цветелина. Нали? Сега де да знам, може и да се знае. Шегувам се. Но абсурд е дали да има връзка между тези събития. Няма как да стане тая връзка. Между другото, аз си спомням, че когато беше сформирано правителството на Софиянски, 12 февруари беше 97-ма, първата задача, която беше поставена от новото служебно правителство на новото ръководство на МВР, дали, министър Бонев, главен секретар Лекан Опръз Бождар Попов, аз бях секретар и така нататък. Първата задача, която беше поставена на новото ръководство, да бъдат поставени под контрол и във ъгъла силовите застрахователи. Рекетьорите, тия, които лепяха стикерите на СИК и ВИС по магазините тук в центъра и прибираха рекет, да бъдат поставени под контрол. След това законодателни промени, тази дейност да се регламентира законодателно и да се прекрати тази работа. Ами това е била причината да му заведат дело за оперативно наблюдение, защото той беше един от тези, който лепеше стикерите по центъра на София. Това се знае. Та затова е попаднал. Това са нещата. Аз не го знам дали по принцип този сладкодумен лъжец дълги години с едни такива фрази от българския фолклор, нали, често приспиваше хората, но както е казано не може да лъжеш един народ до безкрайно. Идва време, в което почват лъжите да прозират и сега се вижда, че той се оплете от всякъде, защото започва да става ясно откъде идва този човек, кои са неговите кукловоди, кой го избута на политическия небосклон, с какви цели, кого обслужва той по време на цялото си управление.
Монополите в икономиката. Монополите в икономиката, тези, които е ясен червения им происход и връзките им с Москва. Размазаха средния дребен бизнес, за да може да контролират цените в различните сектори на икономиката, да извличат невероятни печалби и една част от парите да ги връщат, разбира се, в черната каса на ГЕРБ. И тези, които не се подчиняват да си плащат, веднага Цветанов ги обявява за организирана престъпност и започва върху тях рекет. Тоест, човека е излязъл от средите на организираната престъпност, подпомогнат от тази среда, успял да овладее най-висшия пост в изпълнителната власт в България, започна да прилага тези способи и методи, които беше научил в средите на организираната престъпност, но използвайки държавната машина за това. Ето това се случва в днескашното общество в България. И наистина ние сме длъжни да направим всичко необходимо тази информация сега в предизборната ситуация да стигне доколкото се може повече широк кръг от хора, да разберат за кого гласуваха преди 4 години, на кого даваха властта. И дано не само да разберат, ами и да си дадат сметка, че в някакъв смисъл високите им сметки за парно, високите им сметки за ток, които дойдоха, високата безработица, монополите в икономиката, всичко това е резултат от избора на Бойко Борисов за министър-председател. Защото обслужвайки тези икономически криминални среди, той на практика така осигурявайки им високите печалби, това нещо с какво става? Ми със събиране на пари през данъци, такси и така от хората. Само да се върна на тази тема допълнително, аз искам да ви кажа няколко неща и за това, което вчера се случи и оня ден ли беше, този консултативен съвет при президента, с която българската изпълнителна власт обяви, че атентата в Бургас бил организиран и извършен от Хизбула. Какво е това нещо и какво проистича от него? Сега, тревогата в българското общество, че на българска територия стана такъв тежък терористичен акт, дали не е заглъхнала и няма как да заглъсне, защото това е много сериозен риск за националната сигурност, къде може да се случи такова нещо и какви последици може да има от него. И трябваше много задълбочено, внимателно да се разследва, да се изяснят извършителите, тяхната мотивация, за какво е направено това нещо и разбира се да се предприемат действия за търсене на подбудителите, за изправянето им пред съд и така нататък. Само че в типичен стил за днескашните управляващи, те доста време забавяха, шикалкавяха да обявят, а и трябва да ви кажа, че нямат и капацитет да съберат необходимите доказателства. По-голямата част от категоричните доказателства, които са събрани от чуждите специални служби, нашите партньори от НАТО и от Европейския съюз, защото българските служби нямат капацитет не за друго, и тук отварям една скоба, защото Борисов имаше последователна политика за смачкване на българските служби за сигурност. На него не му трябват работещи служби за сигурност и добра полиция, защото тя, ако работи по законите, ще стигне до него. Затова са смачкани. И затова ние трябваше да разчитаме на информация и на доказателства събрани от чуждите служби. Но в крайна сметка този акт с обявяването на Хизбула е политически и тук виждате какво се получава. Има разнобой между самите управляващи по темата и виждате другите политически сили извън управляващите с различни нюанси, но не са съгласни с това, което стана. Сега разбира се, че не е хубаво говорителите на Хизбула да се позовават на Сергей Станишев, разбира се, което стана, крайна сметка, но ние, българското общество и хората, които занимаваме и пряко с политика, не получихме категоричен отговор
от Цветанов и от управляващите, какви са доказателства да се каже, че става въпрос за Хизбула. Да, някакви двама човека, Канада, Австрия, живели в Ливан, но това значи ли Хизбула? И тук въпросът с външния натиск, имало ли е такъв? Аз разбрах, че днеска някъде са ме цитирали, известни сте, вчера се пошегувах по Дарик радио, имало ли е натиск? Аз казвам, бе, през цялото време наблюдавахме как Цветанов се натискаше да го натискат. Общо взето. Защото две седмици стоя там по Америка да се натиска. И никак не са случайни тук детайлите. Свърши консултативният съвет. Първо, винаги знаете, като свърши консултативният съвет, излизат всички представители, застават, казват какво се е случило там. Излязоха само представителите на ГЕРБ, другите ги нямаше, не застанаха с тях. Никой. Второто, което е, всички те застанали, Цветанов говорител. Правителството има глава. Президентът е държавен глава. Цветанов. Хитреца Бойко пак го пусна пушечно месо напред Цветанов да ги разказва тези неща. Той не каза една дума. Плевнелиев почна да увърта. Сега днеска се поставя въпроса и никой не отговаря на него. Имал ли е разрешение вътрешния министър от наблюдаващия прокурор по това дело да ги обяви тези данни? Никой не казва имал, нямал. Може и да е имал, но може и да е нямал. И тук, вижте сега, ние, които пряко наблюдаваме събитията в българската държава през последните години, не може да не направим веднага сравненията. Спомнете си какво се случи там преди 2-3 години, когато Цветанов в парламента излезе и изчете онези СРС-та за лекарите в Горна Оряховица. И после минаха години, делото го прекратиха, защото деветорна съдебно-медицинска експертиза каза, че такова нещо няма. Е, как да му вярваме ние сега на този, да ни въвлича в такива международни събития, след като той по един криминален случай излъга тогава и злоупотреби. И тогава се оказа, че пак чел СРС-тата, без да е получил разрешение от прокуратурата, и прокуратурата нещо смутолеви, че постфактум се съгласили, че той трябва да чете. Има правила в тази държава. И тук нямаше никаква пречка на този консултативен съвет да беше поканен да изнесе доклад наблюдаващия прокурор, а не вътрешния министър. Защото по НПК може да бъдат обявявани факти и обстоятелства отново разследване само с разрешението на наблюдаващия прокурор. Защото той, както се казва, той е цар на досъдебното производство. И какви могат да бъдат последиците от това? Рискове за националната сигурност възникват. Защото Хизбула казва, не сме ние. По принцип, терористичните организации, когато осъществяват терористичен акт, след неговото осъществяване, те поемат веднага публична отговорност. Защото целта на този акт е да привлекат общественото внимание, защото с други средства не могат да се постигнат целите, искат да привлекат общественото внимание, затова казват, ние го направихме това, за да ни чуят, да ни чуете, ние сме унеправдани и така нататък. Тук никой не поема отговорност за този акт. И другото, върху което искам да ви обърна внимание, сега съжалявам, че изпадам в такива детайли, но ми е професия. Аз съм човек, който съм водил разследване. И започнал съм си кариерата като прокурор. Когато се разследва едно умишлено престъпление, две са основните първоначални задачи. Първо да се установят извършителите на това престъпление и второ да се изясни тяхната мотивация. Що са го направили това престъпление? Добре, тук Цветанов казва, има някакви хора там, които били извършили това престъпление. Каква е мотивацията? Защо са направили този терористичен акт? Има ли политически интерес тази терористична организация Хизбула да извърши този терористичен акт? Аз не искам да разсъждавам по-нататък, защото ще стигнем до отрицателен отговор заедно. И в крайна сметка, тук веднага се налага да се правят отново паралели за нашето сътрудничество с нашите партньори от НАТО, от Европейския съюз, за партньорските ни задължения, които имаме. Да, ние сме партньори с Съединените щати, партньори сме с Израел, макар и не в НАТО,
Само, че имаме български интереси. И български интерес да пазим на нашата територия, сигурността на българските граждани. И тук е веднага паралела. Когато беше упражняван натиск върху министър-председателя Костов да приеме беженците от Косово, как постъпи той? Направи дълги консултации с съвета за сигурност, с шефовете на службите за сигурност в България, с парламентарните, шефовете на парламентарните комисии, с политическите партии, с парламентарната група, с цялото правителство и накрая излезе и каза, не можем, защото не са съгласни. Защото няма консенсус политически по този въпрос. Това са надпартийни въпроси. И тук той вчера чудесно го каза в парламента. Преди да го правиш този консултативен съвет, на който насрочиха преди два месеца или кога, ами ще поканиш всички парламентарно представени партии. Ще направиш консултации, ще ги запознаеш с доказателства, ще ги убедиш в тези доказателства и ще поискаш подкрепа, за да формираш общо национална позиция. Няма тук консенсус по въпроса. Не, и тук сега, ама вие заставате с комунисти. Какви комунисти, какви пет лена? Тук става въпрос за сигурността на българска държава и не интересуват никакви комунисти. Интересувани дали това решение на правителството е стъпило на здрави доказателства или създава рискове за българската национална сигурност. Затова сме разтревожени. И не е тук въпроса кой обича и кой мрази Америка. Или Израел. За пореден път тази агресивна посредственост, защото какви са тези хора, тази агресивна посредственост ни води в глуха линия. И последиците, пази Боже, може да бъдат дълготрайни и лоши. Иначе, какво да ви кажа? Цветанов, днеска чета в... Прощавайте. Чета в няколко електронни медии, Цветанов бяга пред вятъра и се оплакал пред журналистите, че той Борисов там му извадих едни неща, но аз проверих и, казва той, аз проверих и разбрах, че бившите министри на вътрешните работи Михаил Миков и Румен Петков са чели и моето лично кадрово дело, неговото, на това. Аз не виждам какъв е проблема вътрешния министър да прочете кадрово дело на който да е било служител. Нали? Това му е право. И те са подписали, са го чели. Ами, ще се притеснява и ще бяга пред вятъра Цветанов, защото доколкото аз знам, ако се извадят данните за неговото кариерно развитие, ще стане ясно да речем, че той 88 година е започнал със средно образование там като пощальон, филдегер на там секретната поща. И после, като всеки един така, как да кажа, милиционер, службогонец, основната му задача е да се добие с диплома за висше образование, за да стане офицер. Нали? Та, има маса такива случаи на такива хора. И ще стане ясно, че той не само, че е завършил ВИФ, ами е влязал в ВИФ по 22-ро постановление. Повечето сте възрастни хора. Помните ли го? 22-ро постановление беше за осигуряване места във висшите учебни заведения на западналите райони, там, как да кажа. Странжа Сакар. Такива и там им осигуряваха им с предимство. Нали? Да изкараш три и да те вкарат да завършиш някакво образование, за да им се осигуряват кадри с висше образование за тия райони. Та той влязал във ВИФ по 22-ро постановление. И този човек днескаше не е вътрешен министър и той излиза да говори за обосновано предположение. Не знам дали е чел НПК и знае ли какво значи обосновано предположение. Това е пълен смях, между другото, аз ще ви го кажа чисто професионално. Обоснованото предположение е словосъчетание от наказателно-процесуалния кодекс, специализирана терминология, която, когато се говори за обосновано предположение, значи това е началото на разследването. По обосновано предположение се образува дело и по обосновано предположение може да се вземе първоначалната мерка за неотклонение. А той тук излиза да ми говори, че имало доказателства и говори за обосновано предположение. Нали се накрая на разследването? Какво обосновано предположение?
Ето когато става, когато си завършил ВИФ и след това имаш магистратура право, така става нещата. Аз за това говоря за агресивната посредственост, за тези неграмотни хора, които вълната на народното недоволство от управлението на тройната коалиция ги избута във властта и оттам нататък вижте какво се случва. Значи аз тук съвсем скоро по един повод от адвокатурата са издали една книга за Леко Константинов като адвокат. Ми я подариха, много интересна. И по този повод прочетох отново Байгани. И живееме в тази съвременност, просто има компютри, разберете. Затова става въпрос. Жалка история. И ние сме длъжни като демократи хора, като хора, които трябва да защитаваме ценностите на демокрацията, да направим всичко необходимо, народа да ги умете от властта си. И сега тук сложните въпроси, каква ще е следващата конфигурация на парламента, как ще се състави правителство, да, сложни въпроси. Но искаме ли тези да продължат да ни управляват? Да получат втори мандат тези хора? Сега да не отиваме да се шегуваме тук, защото то не е за шега, а за смях. Кой прочел една книга, кой прочел само първия и том и така нататък. Спирам до тук, защото бях многословен. Предпочитам да влезем в диалог. Въпроси? Аз правя да те питам преди да зададат хората въпроси. Те питам преди да зададат другите въпроси. Ти каза Леко Константинов, но Байгани прави избори, нали? Знаем всички. Я кажи какво се очаква на тия избори. Защото всички си говорим за това как ще прави ГЕРБ избори. Цветанов ще се задейства ли отново? Има си хаст. Между другото, тази криминална ежедневна хроника, която така вади на показ и пикантери и любопитни факти, отклонява общественото внимание изключително сериозни проблеми, други, които текат. И един от тези проблеми е финала на изборното законодателство в парламента, правилата, по които се проведат изборите, дали те гарантират честност и демократичност на изборите. Сега ние имаме много сериозни притеснения. Разбира се, под натиск, външен натиск, основно на Брюксел, на Страсбург, ще бъдат прети някои от препоръките. Тук на първо място поне членовете на секционните комисии и наблюдателите да могат да получат извлечение от протоколите. Защото те и това не искаха да дадат. Ясно защо, или ако не е ясно, ще ви кажа, разбира се. Но тук влизаме сега в една друга битка. Как да бъдат структурирани тези секционни комисии и как така ръководството на комисиите, председател и секретар да бъдат от управляващи, от опозиция. Тук сега в един момент се опитаха нас да ни направят управляващи. Защото сме гласували за избор на правителство, да. Така, вижте, първо за правните норми битката не е приключила. Ще видим сега в крайна сметка какво ще се. Провалят се консултациите. ГЕРБ остава в изолация в парламента. Никой не ще да ходи на консултации. Сега вчера Екатерина и този Мартин Димитров отидоха на консултации. БСП и това е ДПС. Вика, не знаехме, че те няма да дойдат. Добре, че се отиши, както и да е. Но остават в изолация, защото искат да наложат определени правила, опозицията не иска. Ще видим как ще свърши това. Може би без победител. Но по-големият проблем е същинското провеждане на изборите. Защото и тук вече нашата задача е да си осигурим секционната мрежа, присъствие там, където ще имаме права за членове на секциите, да ги осигурим задължително, да бъдат инструктирани, обучени. Там, където нямаме, защото ние няма да имаме навсякъде представители в секциите, там, където нямаме задължително наблюдатели, застъпници, за да може от всяка една секция да получим протокол и да си направим така собствените сметки, за да ни не лъжат. Но големия проблем, който не е от днеска, вече от няколко избора
и от президентските, от местните избори, а и даже от 2009 година още, стои това, че има опасност да бъдат купувани цели секционни комисии. И ето заради това задачата ни да сме във всяка секция, да присъстваме на броенето на във всяка една секция и да получим протокол. Защото тези хора, според мен, складираха едно голямо количество пари от корупционните схеми, които развъртяха и ще се опитват, особено сега за София си мисля, че няма да им е толкова лесно, с изключение там на определени райони, но в провинцията ще е сложна работа. Между другото, вчера отивам в общината по работа и гледам отпред една тумба роми. 50-60 човека отпред пред входа на Московска нещо се струпали, влизат, излизат, нещо там за общината. Така, видях го, не обърнах внимание, бързък. Днеска пак отивам пак такива, там струпани отпред. И сега, кой да питам? И питам там една от секретарките. Има се още няколко женички, останали от наше време назначени, които ще кажат нещо, ама ако може да няма никой. Пазят си хляба, разбирам ги. Викам, какво правят тия тук? Подават молби за работа в бъдещия завод за буклук. Разбрах аз. И сега трябва да помислиме, това трябва медийно да се отрази. Какви сте работи? Ромите от сега подават молби за работа в завод. Който не знам кога ще се построи, нали? Никой не знае. Но подават молби. Сега давате си сметка, всички тия молби после се правят списъци. На 10 един се хваща, ети 1000 лева. И тези на изборите, тие си правят списъци по този начин за изборите. И това трябва да бъде извадено. Просто се сетих за тази история. И представете си колко други схеми такива. Между другото, мен ми се налага доста често да ходя на различни места извън София и почти всяка седмица съм в Пазарджик, защото най-вероятно ще водя листата там. Народа, особено бизнесът, хората са умрели от страх. Не мога да се представите колко комбинативна милиционерска мисъл се развила за мачкане на бизнеса. Просто страшна работа. Това са контрол през местните кметове. Аз искам да официални срещи да правя с кметове на кметства, на населени места. Хора, които произхождат от земеделски среди, нали? Знам, че винаги са били с нас и са гласували за нас. Казвам, искам да отида в канцеларията на кмета, да му кажа добър ден, да пием по едно кафе, да му се представя, че аз тук ще се боря за доверие, нали, така нататък. И ми се връща веднага отговора. Кмета ще се срещне с вас, ама вечера 9 часа, иди къде си. Умират от страх хората. Идват на срещата и казват, господин генерал, много ви уважавам. Голяма работа сте вие. Ама моля ви се, нали, тук... Аз там в рода ще кажа, че, нали, но моля ви се, ще ми отрежат главата. Не, че това не сме го гледали. Нали, байгани, дето се казва. Но с бизнеса, с бизнеса е по-страшно. Защото ето монополизирането на отраслите от икономиката. Значи, като искаш да търгуваш с горива, каквато и да е дейност да развиваш с горива, Валио Златев ще каже дали ще получаваш. А ти, за да получаваш от Валио Златев, трябва едно, две, три. Ако искаш да търгуваш с едикво, сега да речеме с захар или захарни изделия, сега там една интересна работа също се развива, еди кой се, нали? Мисля, че вече не е Гриша Ганчев. Между другото, нещо, което е много сериозно свързано с така обявяването на Хизбула. Преди нова година беше разиграна поредната операция или поредния сценарий на киностудията МВР. Захарно петле. Там да разбият едни мрежи за ДДС и така нататък. И пак беше големи реклами. И тук образувани са дела срещу големите босове, сина на Ветко Рабаджиев, сина на Миньо Стайков, известни фигури, богати хора, образуваха делата, обаче и двамата отидоха в чужбина. И сега, днеска сутринта, разбирам аз,
и чета, че единият от тези, сина на Миньо Стайков, вчера с адвокат се е предал в не знам с коя прокуратура. Хубаво. Някоя си прокуратура се предал. Да, обаче аз сега задавам въпроса. Сега как избягаха ми е ясно. Предупредиха ги. Плащат и си. Тук, нали, но Европа, Олаф, почнаха проверки и трябва да образуваме дела. Айде, отивайте на Малдивите сега по студеното време, па напролет ще оправим работа. И сега връща се този единият, това ми е ясно как е станало, как се връща, само че този човек има взета мерка за неотклонение задържане по стража, обявение за общонационално издирване и има европейска заповед за арест. И аз питам, може ли човек, който има европейска заповед за арест, не, да влезе в България обратно, питам аз. Защо не е задържан този човек на КПП-то, ми се е явил с адвокат в прокуратурата? Как е влязъл в България? А ние ще се борим с Хизбула. И защо не ни приемат в Шенген? Защото всеки мога влезе в България как се иска. Е затова. Сега разбира се, аз много добре знам, че отговорът е съвсем друг. Че неговото вкарване се е под чадъра на полицията. Ела, дали баща му ходил там, оправили нещата. Добре, айде да се върнеш и видим какво ще правим. Е, трябва да постои малко в ареста, няма начин. Нали? Айде, влиза тук, през КПП-то минава, не го проверяват. Какво означава това? Ясно какво означава. Само, че аз препоръчам, днеска говорих с Катя Михайлова, препоръчам да се направи парламентарно питане към Цветан Цветанов. Как влезе сина на Миньо Стайков в България? Да видим какво ще отговори. Ако иска да отговори, ние го пуснахме, защото ни е приятел, нали? Както иска така. Само, че аз не знам каква е истината. И двата отговора са тежко компрометиращи за правителството. И за властта. Защото така наречената борба с организираната престъпност в България от днескащо правителство се изразява в това. Тези, които си плащат на властта, са ни приятели и не могат да извършат престъпления, а тези, които не си плащат на властта, независимо дали са извършили престъпления, са организирана престъпност и ще образуваме дела срещу тях. Това е тяхната битка с организираната престъпност. Ма тя престъпността контролира властта. И тя овладя най-високите постове в държавата. За кого говорим ние? Дано това нещо да го разберат хората.